бумага не съслява таракан. Вече аз си мисля, че случая Руми е малко се презастрахова. И никакво в никакъв случай не искаше да създава дискомфорт в борбата за топта. Не сме всеки. По-скоро е инстинктивно познавявате си ръка. Окей, фал, да. Чак официално предупреждение за сметка на този човек с номер 11-ти, Фатош Бечирай, който види му на рога рефера при един фал в средата на терена, който той смяташе, че трябва да бъде отсъден. Разбъркване в нашето наказателно поле, кой ще се ориентира там най-добре? Намери се такъв футболист. Отново Петър Занев е това. Mm-hmm. 35 минути игра на стадион Васил Левски. Голове няма. Може би съперниците трябва да бъдат доволни от нулевото равенство. И българите имаха две възможности от